Здравейте отново, прекрасна сутрин от Царево. Продължават нашите изнесени предавания от морето с, може да кажем, почти цял екип на предаването. Макар че след малко и Биляна Гавазова ще бъде с акцентите в студиото на тази сутрин. Аз се намирам на едно място наистина целунато от Бога, защото съм в близост, в двора сме на църквата Успение Богородично в Царево. Виждате красотите и от нашия дрон, който излъчва на живо в този момент картина. Може да се насладите. Цялото Царево е красиво. Едно от най, може да се каже, впечатляващите места по Южното ни Черноморие, което все още не е засегнато от толкова много от цивилизацията, или поне може да се намерят диви места. Чух Емо Чолаков само преди секунди обещава ветрове, бури и дъждове. Тук времето е изключително спокойно и съм сигурен, че ще бъде такова. Дори е сравнително тихо, не духа вятър, рибарските лодки са в морето и са на улов най-вероятно за сафрид. А ние сме в двора на една изключително на църква с изключителна история, строена още в началото на 19 век, след това престроявана и след това пък, може да се каже, поругана по времето на комунизма, но възстановена от отец Стоян. Той по-късно в предаването ще ни разкаже подробности за нея, за това дали българина по време на почивка се обръща към Бога и идва тук да се поклони и да намери вярата в себе си и устоите в себе си. За това ще говорим днес. Споменах ви и другите теми, свързани с дивото къмпинг и с спешната помощ по морето. Актуално ще бъде предаването днес, но актуалните теми сега от Биляна Гавазова. Биляна, добро утро! Добро утро, Тони. Няма как да не ти завидя за това, че си на толкова красиво място, пък и най-вече за това, че си на морето. Но тук в студиото в София също предстоят интересни теми и разговори. Но първо, разбира се, да погледнем към акцентите от прегледа на печата и от акцентите на btvnovinite.bg. Това, което виждаме на нашия сайт, трима души загинаха при челен удар на кола в цистерна на пътя Костинброд Петрохан. Трима души загинаха при тежка катастрофа на разклона за село Дръмша на пътя Костинброд. По първоначални данни водачът на лек автомобил Volkswagen Golf е изгубил контрол над колата и се ударил челно в цистерна за газ. Ще погледам сега и какво показват вестниците днес към челното заглавие на вестник Стандарт. Пребиха топ нотариус, а детайлите сега и от страниците на Всекидневника. Действително това беше новина, която беше сериозно и напоително отразена в абсолютно всички медии. Двама маскирани пребиха посред бял ден Валентина Механджийска, един от най-известните столични нотариуси. Пострадала е и дъщеря й, която е била с нея пред офиса на булевар Драган Цанков. 54-годишната Механджийска е с чупен нос и множество наранявания по лицето. Брутален побой, шутове, ритници, удари. За това казва Деси Николова, която видяла нападението от блока си. Тя именно пусна и шокиращи снимки във Фейсбук. Виждате и снимката, от която безспорно виждат следите от жестокия побой. Между другото, темата продължава и при нас в тази сутрин, така че очаквайте още детайли и реакции след жестокият и зверски побой над Валентина Механджийска. И още детайли от вестниците ще погледнем и към други теми, които вчера бяха с така изключително сериозен акцент. Поглеждаме към една снимка, която между другото привлече вниманието на много хора, особено в Фейсбук, в социалните мрежи. Виждате държавния глава Румен Радев със съпругата си Десислава и бедните деца от родопското село Вълчи дол, Лили и Митко в президентската вила. Именно визията на държавния глава предизвика тази сериозна дискусия. Виждате, той е така изключително небрежен в вида си бос, но пък в една много радушна прегръдка към децата. Така че коментари със сигурност много във връзка с тази снимка в социалните мрежи. Някои обаче бяха и одобрителни, а други пък укорителни. Разбира се, винаги мненията в един такъв случай са полярни. Поглеждаме и към един друг скандал, който се развива в медийното пространство. Той ще бъде и тема на днешното ни предаване. Става въпрос за Националния дворец на културата и изслушването на Мирослав Боршош, бившия директор на Националния дворец на културата, както и бившият
вице-премьер Деница Златева. Боршош с писмо до депутатите. Те не го отразиха в доклада си. Затова пишат от вътрешните си страници колегите от вестник 24 часа. Мирослав Боршош не се яви на изслушване пред депутатите на Временната парламентарна комисия, но пък в писмено становище изрази своите аргументи за скандала и за това дали е имало злоупотреба с средства. По думите на Мирослав Боршош, такава злоупотреба няма, но повече за неговите реакции и коментари в именно това писмено становище, както и в реакциите на тази комисия, ще чуем малко по-късно от нашите гости, депутати на тази комисия. Сега малко сигнали и от рубриката Аз репортера. Ще видим какво сте ни подали през нашата платформа. Ето как паркират автомобилите в Варненско върху свлачищен район. Нашият зрител посочва, че става дума за местността Трифон Зарезан, малко след старият път от Варна за Златни пясъци. Клипът е правен в края на деня и автомобили почти няма. Иначе мястото е пълно. Нека отговорните органи вземат мерки преди да е станала поредната трагедия. За това пишат нашите зрители и за това призовават, след като подават сигнала. И един сигнал от Враца. Някои шофьори в този град показват доста ексцентрично поведение и изобретателност при неспазване на правилата на платената зона на площад Христо Ботев. Не трябва да забравят, че районът е под 24-часово видеонаблюдение, което е свързано с полицията и всеки нарушител ще бъде санкциониран, пише следващият ни зрител. Виждате и кадрите в момента, които са ни изпратени. Скандални кадри от друг наш зрител. Униформен полицай с скутер по тротуара. Как е възможно подобно нещо, пише нашият зрител, който ни подава сигнала. Виждате, кадрите са изключително показателни за това, което се случва. Абсолютно не е обезпокояващо. Човекът си преминава с скутера и препречва движението и на пешеходците. Това е сигналът на нашия зрител, който наистина е впечатляващ.